Скъпи зрители на информационна агенция Топ.Преса.ком, изключително ми е приятно, че за пореден път се включваме с едно наше видеоинтервю, за да представим на вас нещо много полезно. Според мен е едно събитие за град Гоце Делчев, което, дай Боже, скоро време да се случи. В студиото на Топ.Преса.ком е доцент Неделчо Цачев, началник катедра ортопедия и травматология към ВМА София. Нали правилно го казах? Правилно, да. Напълно. Добре дошли в офиса на Топ.Преса.ком. Благодаря, че приехте нашата покана. Ние ви каниме така от известно време. Благодаря ви за това, че намерихте време и да посетите нашия офис, за да кажем една хубава, добра новина за нашите зрители. Да. И аз благодаря за гостоприемството. Използвам повода от няколкото дни, които съм в града на почивка, да споделя така мое впечатление от контактите си с хората от Гоце Делчев, голяма част от които вече са ми пациенти и се поздравяваме по улиците на града, тъй като аз самия не съм от града, но за тези години се запознах с много хора. Уточним само вашата връзка с Гоце Делчев, тя е много важна. Аз съм зет на Гоце Делчев, но пък ми е много приятен града и обичам да идвам тук да си почивам. И тъй като професията ми е такава, много често съм спиран от хора, нали, им искано моето съдействие за техни проблеми здравословни, на което винаги сме откликвали и доста пациенти вече имаме от града, които са лекувани в Военно-медицинска академия и в нашите клиники по травматология и по ендопротезиране, както и по-млади момчета имаме специална клиника по артроскопска травматология, на които в момента аз съм началник и винаги сме, лично аз съм съдействал да може на тези хора да бъде помогнато и да бъде оказано нужното лечение, така че да им се спести обикалянето по други болници, по кабинети. Свършваме сме си работата перфектно и така моето чувство след това на благодарност, като ги срещна хората в града, да ме поздравят, да си поговориме. Това го имаме като информация от ваши доволни пациенти, чието имена няма да спомена. Знам, че до сега човек от Гоце Делчев, вие не сте върнал в София. Не, никога. Който ме е потърсил винаги, дори да не е в моята специалност, сме намирали начини да окажем нужното съдействие, да ги насочим към нужните специалисти. Защото така, нищото ми впечатление е, че повечето от нашия край, тук родния ни край, са хора, които имат малко по-консервативно мислене. ВМА, като чуят думата ВМА, Военно-медицинска академия, София, това е нещо трудно достижимо. Така, много далечно им се вижда и деца вика, трябва едва ли не планина да пребориш, за да стигнеш до ВМА. Верно ли е това? ВМА по принцип е болница, която се е доказала през годините и наистина е болница на, може би, най-високото ниво в нашата държава. Разбира се, че хората, тъй като името на ВМА, винаги е сяло един респект и наистина така подхождат малко въздържано, че едва ли не болница така за по-богоизбрани хора, но все пак и ние лекарите във ВМА и аз сме хора и помагаме на всички пациенти. За нас няма значение дали е дипломат, дали е чужденец, дали е от Гоце Делчев. Важното е на хората да им помогнем, те да са доволни, да ни споменават с добро. В този ред на мисли, като споменаваме, че има много доволни ваши пациенти в град Гоце Делчев и региона като цяло, защото нас ни гледа така и от почти цялата област, отмислите ли тогава варианти? Не е ли добра идеята да направим един мост между Гоце Делчев и ВМА, да извършите прегледи официално с записвания, с дати, нали, в самия град или тук в района? Това е една идея, която така от доста време аз обмислям и която ми е подхвърлена наистина от пациентите от Гоце Делчев. Защото аз с тях се чувам по телефона и когато дойда тук на почивка или на Огняново, малко на спа, използвам случаите да мога да консултирам пациенти, които вече са били оперирани или на които им предстои операция при нас. И тъй като това е малко хаотично във времето, разбираме се за дни, за часове, търсиме къде да се видиме, да се срещнем,
Наистина това е една идея, която така с времето вече се избистря. Имам съдействието и на ръководството на болницата на Иван Скендеров. Наистина за едно помещение или кабинет, в който поне веднъж месечно да мога наистина тези хора да им се обърне нужното внимание, да може на по-спокойна атмосфера да се споделят своите притеснения или мисли, които имат, съответно аз да им обясня нещата. И така както ги виждам, наистина това ще стане в скоро бъдеще. Значи хората с ортопедични проблеми, хората, които имат нужда от вашата помощ, могат да се отдърнат и да видят, че има лъч надежда да получат с цялото ми уважение към цялата местна докторска гилдия, да получат много по-качествено медицинско обслужване. Да, това е общо взето в основата на всичко. Това е хората наистина да имат едно добро и качествено здравеопазване, каквото ние, респективно в мое лице, могат да срещнат във ВМА. Чест ви прави, че правите това нещо за един далечен от София провинциален град, защото съгласете се, че е много трудно човек да, когато пък особено има проблеми, здравословни проблеми, да пътува 200 или 300 км за един преглед или за една консултация, предварителна или следоперативна. Така че е много важно, много полезно наистина, ако ние можем да повлияем на това ваше решение да стане окончателно, да направите всичко възможно да посещавате Гоце Делчев в определеното време и да преглеждате хора. Да, разбира се, това е идеята, ще го реализирам тази си идея и наистина ще има такъв ден, в който аз ще мога да консултирам. А всички болни, които така по някой път реагираме доста екстремно, нали, с пресни счупвания, с фрактури, с катастрофи. Тук обичате да карате мотори по пирин. Планински оф-роуд изпълнение. Да, имаме такива пациенти, които много бързо сме отреагирали и постъпвали са наистина по спешност във ВМА в рамките на няколко часа, докато се транспортират. Те също имат нужда от едни такива прегледи, които са вече след изписване. Тук им каза, нали, контролни прегледи с нови рентгенови снимки, с указания за по-нататъчното лечение. Просто да спестиме на тия хора наистина разкарването до София, респективно до ВМА, за да може за 10-15 минути, нали, да се видиме, да си кажем и те да тръгнат обратно от 300 км. Просто това е една идея за да не се разкарват хората, да може така всичко да се случва в по-кратки интервали и периоди и удобно. Уважавайки вашата заетост, обаче, бихте ли приел като за начало да все пак с този наш разговор да даде един резултат, да оставим ваш телефон за връзка или някакъв начин за връзка до момента, в който вие решите окончателно да преглеждате тук, някой иска директна връзка с вас? Да, разбира се. Аз телефона не съм си го крил от никой. Много хора от Гоце Делчев ми имат телефона. Те си го предават от един на друг, когато има нужда. Разбира се, аз ще ви го оставя и на вас. Няма проблем да ми се звъни. Благодаря ви, доцент Сачев. Това е за нас едно удоволствие беше това интервю, този наш разговор. Надявам се да бъде изключително градивен и да бъде от полза на много хора, защото вярвам, че много хора имат нужда от качествени медицински услуги, да го кажем така. Така е. Много добре ги виждате и ги знаете и вие нещата. Не е тайна, че хората имат нужда наистина от добро здравеопазване. И в случая, в каквото мога, ще им помогна на гражданите на Гоце Делчев и района, разбира се. Благодаря ви за това интервю. И аз благодаря за гостоприемството.